Уважаеми зрители на телевизия Алфа, телефона за връзка стоито на Добро утро, България отворен 0882-110. Очаквам коментар от вас. Очаквам коментар за изминалите местни избори 2019, като разбира се ви питам и търся акцент. Честни и прозрачни бяха местни избори 2019. Разбира се, очаквам от вас също така да коментирате и до това доколко сте доволни от смяната на властта. Всъщност има ли смяна на властта? Смяната на властта на местно ниво. Защо казвам доволни ли сте от смяната на властта? Защото през последните няколко години и по време на последните два месеца, в които най-активно се говори за това кой трябва да ни управлява тук на местно ниво, общо взето коментарите, които най-силно се набиваха на очи, особено на социалните мрежи, бяха недоволството от управляващите на местно ниво. Впечатление обаче прави нещо друго, че голяма част обаче от спечелилите на първи тур и тези, които се явяват сега на втори тур, в неделя ще гласуваме отново там, където има балотажи, всъщност са си старите управляващи. Нали, как така се получава в общи линии, че все сме недоволни от местната власт, обаче отиваме и гласуваме за същите. Аз лично не гласувах за същите, но пък вие може да сте. Очаквам ви затова на 0882-110. А доколко изборите бяха честни и прозрачни, разбира се, ще ви запозная с един конкретен случай. Аз, уважаеми зрители, бях също кандидат за общински съветник, издигнат от листата на политическа партия Атака. Намирах се под преференциален номер 120 в интегралната бюлетина за българските националисти. Местни избори 2019 в град София. Разбира се, мои приятели, много близки приятели, които живеят в Люлин, двама братя, заедно с тяхното семейство, те гласуваха за мене. Чисто преференциално. Гласуваха с на бюлетина номер 4 за политическа партия Атака и за моя милост преференция 120. Аз имам вяра на тях, защото ги познавам от години, обадиха ми се, зарадваха се, че аз съм в листата на политическа партия Атака. Един ден преди изборите, в деня на изборите ми се обадиха, че са гласували за мене. Много се радваха хората, но вчера ми се обадиха също така същите. Те, няма споменавам името, може би както и да е, обаиха се да ми кажат, че преференциите, които те, едно цяло семейство, 4 човека са пуснали за мене, ги няма отчетени в протокола. А такива протоколи държа и в моите ръце в момента. Конкретният протокол става въпрос за секция номер 10 в столичния квартал Люлин. Вие виждате в момента на вашите екрани това е извадка от Централната избирателна комисия. Ето и секцията. Протокол на секционна избирателна комисия в избирателна секция. Ето секция номер 10, София град, административен район, 19, Люлин. Това е секцията, в която моите приятели са гласували съответно с преференциален номер за мене. Виждате протокола, доколко четлив, доколко не, така или иначе. Така, аз се намирам под номер 120. Политическа партия Атака 4, малко по-надолу, колега. А, ето. Това са. На тази част от протокола се отбелязва от членовете, председателя, заместник-председател и секретар, които работят в секционната избирателна комисия, се отбелязват преференциалните номера. В нея се вижда, че има два гласа пуснати за господин Волен Сидоров като водача на листата, а преференциите за мен не са отчетени в този протокол. Разбира се, това може би ще кажете, че е някакво дребно нарушение, че няколко преференции, че не са отчетени. Не е чак такъв голям проблем. Може би сте и прави. Наистина. Аз не се сърдя за тези три преференции. Аз се радвам на моите приятели, които са гласували за мене, да са живи и здрави. От сърце им го пожелавам. Обаче масово в цялата страна, не само в София, са отчетени едва, може би, между 2 и 3% от преференциалния вот на избирателите. Т.е. здрави зрители, вие отивате, гласувате за общински съветник, който считате, че заслужава да бъде в общинския съвет и да защитава вашите права, обаче хората в секцията не отчитат преференциите и продължават напред, което само по себе си нарушава вота, нарушава и нашето конституционно право. Ако имаме зрител на линията, нека да го чуеме. Ало. Добро утро, слушаме ви. Добро утро, Можелескъм Финоска, да? От село Чирен, Врачанско. Как преминаха изборите в Врачанско? До преди минути говорихме с Спас Димитров. Всичко нормално. Всичко беше както трябва. Никой не е дал пари на никой. А как ще коментирате информацията на BTV, която преди малко изчетох? Аз ще я ви я покажа. Аз гледах всичко. Нямам думи.
Това е BTV в крайна сметка, не си го измислям аз. Да, бе. Да. А до вас достигнали ли са някакви такива сигнали за купуване, за продаване на гласове, за манипулация? Не, не, не. Тук в... Тук не, тук не. Диан си е кмет от 4 мандата. Аз съм в чужбина, аз живея в чужбина. Но всичко е наред. Нормално мина всичко. Тоест вие живеете в чужбина, обаче сте наблюдавали процесите в изборите във Враца. Правилно ли ви разбрах? Да, да, бе, аз съм си тук. В момента съм още тук. Доволни ли сте от местната власт във Враца? Доволни ли сте от избора, който направиха във Враца? Добре, да. Радвам се. Благодаря ви. Благодаря ви за вашето обаждане. Радвам се. Дано наистина сте доволни. В крайна сметка това е най-важно. Българският избирател да се чувства доволен от местната власт и тя да работи за него. Дано всички да са като вас, нали, пожелавам го от сърце. Аз продължавам, драги зрители, между другото, в своите ръце, освен протокол, който ви показах в секция 10 в Люлин, пред себе си държа 3 протокола. Както виждате, те са доста обемни. Не са малко самите протоколи. И ще ви ги покажа след броени секунди. Имаме зрител на линията. А, не искам да го задържам. Добро утро, слушаме. Добро утро, господин Борец. Еми, какво да ви кажа за изборите? Аз искам да коментирам вашия резултат на партия Атака. С антиевропейското си говорене, с проруското, с антипартньорското си говорене, с скандалите, които ги прави Волен Сидеров преди всеки избори, защото тия скандали, всеки здравомислящ човек са инсценирани от Волен Сидеров и партия Атака. Стигнахте до там, да. Не се подсмивайте. А тия ваши приятели са ви изложили за 100% че са гласували за вас, за да ли се разваляте, приятел, останеш и смалата. 100% ви сега използвате тук, като едва ли не ще, ще преброяваме на изборите. Господин, говорите малко нечероразделно и честно да ви кажа, не ви се разбира много това, което искате да кажете. Благодаря ви за изразеното мнение в ефира на телевизия Алфа. Разбирам, че вие не сте гласували за политическа партия Атака, обаче искате да коментирате резултата на политическа партия Атака. Не ви ли се струва малко странно? Но както и да е, антиевропейско говорене, партия Атака защитава своята евроскептична позиция от години наред. Ние сме първата политическа сила, която изрази съмнение относно членството на България в Евросъюза и проблемите, които могат да изтекат от това. Разбира се, има и положителни неща от цялото членство, което ние не го отричаме. Когато е положително, положително и го казваме. Когато обаче нещо е лошо, излизаме и го казваме. Ние не мълчиме. Ако това според вас ни прави нас лоши или мен лош човек, здраве да е, но истината е истина и тя трябва да се казва каквато е. Имаме зрител на линията. Добро утро! Добро утро! Първо да кажа на първия зрител, че който не обича България, търси лесен живот в чужбина. Той ще си фане чантата, куфара и ще си замина там да си търси лесния живот. Ние тук, които имаме всичките възможности да дезертираме от родината си, стоиме, поддържаме партия Атака, защото ние сме истинските родолюбци. Значи това е велика измама. Велика измама, подготвена от всички, които държат властта. Втръснал ми се, до смърт ми се е втръснал този Бойко Борисов. Казвам го открито, смело. До смърт ми се е втръснала тая неадекватна жена, Фандъкова. Онзи ден София беше парализирана. Спрени трамвай, защото 20 човека седнали на линията, си протестират за някакъв. Едните са за прокурора, другите са против него. София беше блокирана. И това ли за благодарност, че тя блокира София с неадекватното си поведение? Хората гласуваха за нея? Не. Това е велика измама. Велика. Значи Бойко Борисов взима четвърти или пети, неговите хора в Софийска община взима четвърти или пети мандат и по места. И нашия кмет, Надежденския, тука. И той вече ще бъде за четвърти-пети път. Район Надежда за град София ли говорите? Отивам онзи ден да гласувам в училището. Трима човека. Не ги знам какви са. Комисия. Трима човека. Де да ги знам. Може да са нещо сговор. Влизам да си задраскам бюлетината. Масата се климбуса. Клати се, за да излезеш от очертанието и да ти зачетат за невалидна бюлетината. Второто нещо, спрях се да видя жената от рязъка, дали ще го пъхне в кутията и тя излиза ми, я чувам, тапа вика за станала да ме гледа, дали ще пусна от рязъка в кутийката. Имам право.
ще я гледате, разбира се. Това са просто нечестни избори. Това е за пореден път. Да. За пореден път. Значи на този пък човек втори, който се обади и нещо фъфлеше, не можах и да го разбера какво говореше. Държавата не можа да чуе на Волен Сидоров тезите. Не можа да ги чуе, защото беше отрязан от всякъде. Ама си заслужава, всеки народ си заслужава участта. Ние сме атакаджиите, сме свикнали да се мъчиме, но тия смешко си деца си продали гласовете, да се мъчат, да ви кажа честно, че радвам се. Между другото, утре българите, продажниците забравиха, утре истинските българи честват народните будители, а продажниците ще честват празник на дявола, Хелоуин. Хелоуин, който и децата ги учат, за най-голямо съжаление. Хелоуин е празник на злото и на смъртта. Това мога да кажа, мога да говоря много, но да, почвам да добре. Се ядосвам. Благодаря ви, благодаря ви за вашето обаждане. Оставя ги малко повече, тъй като връзката беше и хубава, пък и вие искахте да коментирате доста неща, тъй като разбрах, че сте от Надежда. Град София, утре, драги зрители, студиото на Добро утро българи, ще ми гостува Величка Георгиева, която е координатор на политическа партия Атака за район Надежда, която е подбрала редица сигнали и редица нарушения и ще ги представи в минутите на Добро утро българи. Преди да включим следващия зрител на Добро утро българи, тъй като стана въпрос за преференциалното гласуване, което според мен е, както казвам, не само в София, а във всички градове в България. Мога да ви запозная с конкретен случай в Габрово. БНТ, BTV и Нова телевизия запознаха своите новинарски емисии. Няколко отделни случаи. Всъщност преференциалното гласуване не беше отчетено на този вод, което само по себе си е нарушение на изборния кодекс, нарушение на правата на гражданите, конституционното им право и така нататък. От най-висшия закон до най-малката наредба. Драги зрители, в своите ръце държа буквално казано първите няколко протокола, които рано тази сутрин хванах. Не съм им направил преглед предварителен. Както се казва, малко импровизация. Но аз съм сигурен, че ще покажа точно това, което искам да ви кажа. А че вотът на софиянци, тъй като говоря за София в момента, не е отчетен. Той е невалиден. Драги зрители, държа в момента протокол от секция номер 66, населено място град София, административен район Люлин. Протоколите са доста обемни сами по себе си. От 9-та страница започва изписването на приброяването на предпочитаните преференциално, съответно, хора, за които са гласували в изпълнение на член 440, алинея 2 от изборния кодекс. Вижте го, драги зрители, този протокол. Погледнете колко нули само. Колко нули? Вижте. Гледайте. Ето тук за партия Атака има отчетена една преференция 134. И следващата страница, така тя не е една партия. Гледайте. Партия Свобода, Пряка демокрация, АБВ, Българско национално обединение. Кажете ми, това нормално ли? Иска някой да ме убеди, че никой от тези... Ето, съответно, има и печат. Долу се вижда печата на СИКа. Подписано, валидно, с закон. Добре, да видим следващата страница, 11. Погледнете. И някой иска да ме убеди, че вотът на столичани е точен, признат, без никакви проблеми е минало всичко. Следваща страница. Това не е нормално. Това не са честни избори. Следваща страница от същия протокол. Тук има две преференции, драги зрители. Има ето за Земеделски съюз, Стамбулиски, има една преференция и за Възраждане, са отчетли. За водачите на листата. Следваща страница. Партия Мир, Воля, ДПС. За ДПС има преференции. Страшна работа. БСП, уважаеми зрители, в секцията са гласували близо 30 човека. От тези 30 човека някой може да ме убеди, че само 4 са гласували преференциално. Един, трима за водача и един за номер 156. Ето. Нули, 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 нули. Това беше от секция 66. Да видим друг район, друга секция. В ръцете си държа, драги зрители, 6-та секция, административен район, 4-ти, по-конкретно Оборище. Под него, както виждате, представителите на политическите сили, председатели, заместник-председатели. Секцията е също голяма секция, с над 500 човека, които трябва да гласуват вътре в секцията. Много ми е интересно да видя тук отчитани ли са преференции, как е преминало всичко. А, ето. Оборище.
драги зрители. Оборище на вашите екрани, богато преференциално гласуване. Както знаете, между другото, на местни избори се тиражира и се пуска мисълта, че на местни избори се гласува не за партия, а за личност, за лице, което през годините е спечелило вашето доверие. Почти всички партии в София издигнаха пълни листи, между другото, както виждате от съответните протоколи. И очевидно нули, нули, нули. Опа, така. Ето да ви покажа следващата страница. Ето, виждат се. Нули, нули, нули. За партия Движение 21 има една преференция. Трябва да се отчете, за да бъда максимално стоверен. Ето тук още. Нули, нули, нули. Това беше административен район Оборище. И последен, трети район искам да ви покажа, драги зрители. Това е административен район Слатина, секция 44-та. Отново, ето ги хората, които са участвали. Представител на ГЕРБ има, представител на ВМРО виждам, застъпник има на партия Възраждане и така нататък. Ето го печата отдолу, по-отдолу, което съответно доказва, че всъщност този протокол и тази извадка от протоколите, тя е достоверна. Печат на всяка страница. Подписи на всяка страница на представители. Така, да стигна до преференциите. Само един момент, защото тези протоколи са наистина с томове. Ето да видим и в Слатина. Също това е наистина много голяма секция. В нея, драги зрители, отново гласуват близо. Ето, брой избиратели по списък в секцията. 739 човека брой избиратели. Така. Ето, вижте сега. Гледайте. Нулички, нулички, нулички. Задраскано. Не е отчитан никакъв преференциален вод. Ето и на тази страница следващите партии. Ние, гражданите, движение на 21. Ето, тук са написали една тройка. Това, че виждате тройка, а не 0, означава, че е било без преференции. Глас без преференции. Ето, нули. А, тук за ВМРО има една преференция, една-две преференции. Отчетени са. Да го отчета. И другите партии 0, 0, 0. И така нататък. Искам и се да ви покажа някоя голяма партия, за която са гласували повече хора. Не мога да намеря. Местна коалиция ГЕРБ. Тук има по няколко преференции. Сега, за ГЕРБ в тази секция са гласували близо 100 човека в Слатина, ГЕРБ СДС, местна коалиция. Преференциите, които са отчетени за тях, са по 5 преференции за първия, една, по една преференция за втори, трети и четвърти в листата. 6 има 2 преференции, повечето са 0, 126 и една преференция и така нататък. От 100 човека гласували за ГЕРБ съответно в тази секция и СДС, които тиражират идеята съответно за преференциалното гласуване, което както виждате тук не отчетно, иска някой да ме убеди, че едва 10 човека от тях, т.е. 10% са гласували преференциално. Не, драги зрители. Естествено, че не са. Протоколите сами по себе си, този протокол, който виждате, който е близо 20 страници големина, е протокола, по който секционните избирателни комисии и членовете, които работят в СИК-овете, отчитат гласовете за общински съветници и съответно преференциалното гласуване. Отделно има още един протокол, който е за кмет на община. Отделно още един протокол за кмет на районно кметство. Цялата тази бумащина, която след 12-часовия работен ден секционната избирателна комисия трябва да изготви и впоследствие да предаде в Централната избирателна комисия и съответния ОИК, нали, по прословутата Централа Арен Армец, отнема изключително много работа. С цел хората, които работят в секциите, за да се улесни тяхната работа, тъй като представите ли си, да кажем, 320 гласа, от тези 320 поне едно 150 поне на предходни избори гласуват преференциално. Ако вземем, например, евровотът или пък избори за парламент с преференциално гласуване, всички те гласуват с преференции. Близо 50 до 60% се гласува преференциално. Само на тези избори, местни избори, се оказа,
че може би едва 5 до 10% са гласували преференциално. Хората са гласували. Вотът ни е отчетен. И това е изключително голям проблем. Но хората след 12 часа работа в секцията и при положение, че знаят, че ще седят още поне 20 часа в зала Арена Армеец, им е по-лесно да нащъкат нулички навсякъде, защото после няма да се смята. 0-0-0-0-0 и готово. Айде, пускаме ви на протокола. Така избори не се правят в България. Просто така нещата няма да станат. Партия Атака поиска преброяване на тези бюлетини. Ние не искаме от вас, драги зрители, да ходите пак да гласувате, да се печатат нови бюлетини. Искаме да се преброят тези бюлетини, да се види аджеба, както се вика по-простичко, какво се случва в тези списъци. Какви са резултатите, кой за колко гласове има и кой какви преференции има. И между другото, това не трябва да го иска политическа партия Атака. Аз съветвам на представителите на ГЕРБ, на БСП, на така наречените големи партии в България, те да искат преброяване. Защото при тях много гласове, 30 000, 40 000 за 2 милион на София, те се обявиха за победители. Гласували за тях 40 000 човека, те били победители, видите ли. Както и да е. Те трябва да излязат и да кажат, вотът на нашите избиратели не беше отчетен. Показах ви три протокола от три секции в столицата. Ама в София има 1150 секции. Колко още от тях такъв вот не бе отчетен? Поводи много за размисъл. Телефон 088-200-110 е номерът, на който очаквам нашите зрители. Колегите ми съобщават слушалката, че има зрител. Слушаме ви. Добро утро. Добро утро. Ало. Слушаме ви. В ефир сте. Инчо Видев от Стара Загора. Здравейте, Стара Загора. Искам да ви кажа, че в секциите, когато се разглеждат протоколи и всичко, там не се допущат грешки, защото съм бил от 2006 година, както Атака се е основала в изборите. Това става само в ромските. Веднъж бях в Лозенец. Преди няколко години, нали, на изборите, това беше чудо. Там, който кажат, той, иначе като се извикаш и се обадиш и на РИК, на районна избирателна, на СИК, където и съм се обаждал, идват, проверяват и след 10 минути, като си заминат, продължават същите работи. В България ромите гласуват единствено и само за политическа партия ГЕРБ. И знаете какво правят, нали? Курбани, морбани, плащания. Това самите те си го казват. И в секциите ми казват, ще те запалим, ще те убием, нямаш право да говориш и това искам да кажа, че а пък той, което го изменят в другите секции, това го правят в София. Господин Волен Сидеров правилно отиде и искаше да видим, от те не го допущат, защото знаят какво ще провери. Благодаря ви за изслушването. Благодаря ви за изразеното мнение. От Стара Загора радвам се, че има членове, симпатизанти, въобще хора, които отделят внимание на това работата на секционните избирателни комисии да се свърши правилно, вотът на хората да бъде отчетен. Но после какво се случва? Когато протоколите бъдат предавани, бюлетините бъдат предавани, така нареченото информационно обслужване, какво обработва и какво достига до нас? Пълна мъгла, уважаеми зрители. Аз само ще отворя една скоба, защото драги зрител спомена, че само ГЕРБ купували, ромите гласували само за ГЕРБ. Уважаеми зрители, според мен това не е вярно. Ромите гласуват и въобще има една определена консолидирана така общност с нашата държава, която в крайна сметка гласува за този, който му даде пари. А пари дават всички тези партии. И ГЕРБ, и БСП, и ДПС. Сигнали, медии, всички гърмят. Само прокуратурата мълчи. Ето срещу тази несправедливост трябва да се бунтувате. Имаме зрител на линията. Добро утро. Ало. Слушаме ви. Добро утро. Добро утро. Чух тази заран, не знам точно от коя телевизия, че ще се гледа оставката на господин Сидеров. Искам да ви помоля, не може ли да организирате нещо, да се съберат хора, привърженици, симпатизанти на Атака, просто да повлияят да разобедят господин Сидеров да не си подава оставката, защото разбрах, че има и такава възможност. За да може да продължи да се бори с тия явления, тия простотии, които стават. Благодаря ви, хубав ден. Благодаря ви за вашето обаждане. Сега,
Да, днес в Народното събрание трябва да се гледа оставката, която господин Сидоров депозира преди около 10-ти дена и апелира, разбира се, и останалите кандидати, които се явяват на изборите за кмет, също да подадат оставка от своите постове, които заемат някои от тях в Европарламента, разбира се, 15 000 евро заплата в Европарламента. Така ли се оставя, нали? Както и да е, да оставяме господин Джамбазки на страна. Днес тя ще се гледа в Народно събрание. Не е редно аз да коментирам обаче действията на господин Сидоров и това какво той ще предприеме. Разбира се, Столичния общински съвет е един малък вариант на парламента, но определено българска демокрация и определено парламентаризма в България ще загуби много от липсата на човек като Сидоров в зала на Народно събрание. Но пък за сметка, това искам да отворя една скоба, в Народното събрание ще останат хора като Десислав Чуков, като Павел Шопов, Николай Александров, професор Станислав Станилов, хора доказали се бойци, български патриоти, които определено знаят как да репликират същите тези партии, за които говорим последните 40 минути с вас. Ще видим какво ще се случи в днешния ден. Разбира се, информация ще ви предадем по-късно. Да чуваме следващото мнение. Добро утро. Добро утро. Чуваме ли се? Чуваме се. В ефир сте, слушаме ви. Да, благодаря. Сега, аз съм от Младост 4. На блок 454. Моля? Слушаме ви, блок 454 в Младост 4. Така, трима души гласувахме с реални бюлетини. 3/4 и 105 преференция. Аз не ви чувам. Искам да проверя, да направите проверка дали съществуват тия бюлетини. Те са редовни. Да. Господин, това, което аз мога да ви посъветвам да направите, надявам се да ме чувате сега. Това, което... Сега чувам. Влезте в сайта на Централната избирателна комисия. Той изглежда ето по този начин. Показвам веднага сайтът. Ето вие го виждате на вашия екран. Когато напишете cik.bg, това е страницата, която излиза. Централна избирателна комисия. Горе в графите област и община давате София, в скавички столица, и ви излизат всички данни. Кмет за община, общински съвет, кмет, кметство, район и така нататък. От лявата страна има графа търсене по секционна избирателна комисия, номер, населено място. Така. Пишете София. Да. Като пишете София, ви излизат всички секции, ето ги на вашите екрани, всички секции, да, които са в Столична община София. Трябва да знаете номерът на вашата секция, в която вие сте гласували. Да, знам я. Като знаете номера, пишете номер. Ето аз, например, съм гласувал в секция 15-та секция Столична община. Да, излиза и блоката. Ето, като ето го номера. 22, 460, 10, 15, моята секция, в която аз съм гласувал, цъкате, давате с ляв бутон на мишката върху номера и ще ви излезе секция 15, ето е моята секция, София, административен район Средец, и проверявате отдолу протокола, търсите гласове, вие съответно сте били гласували сте с 4, с преференция 105. Да. Партия Атака е в самото начало, ще трябва да ви излезе ето тук, само че на 105, ако сте гласували под преференциален номер 105, ще пише съответния брой гласове. Надявам се да съм ви бил полезен и да успеете да проверите вашия вод, дали е бил реално отчетен. Наистина се пожелавам да бъде така, защото в много бюлетини, в много протоколи реалният вод на столичани не бе отчетен. Проверете и сигнализирайте. Сигнализирайте. Защото това е масово. Масово. Благодаря ви за вашето обаждане. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, остават около 10 минути до края на нещо издание на Добро утро, българи. Предостатъчно време да чуем поне още няколко зрителски мнения. Не искам да се отплесвам от темата. Разбира се, темата на нашия разговор с вас е честни и прозрачни бяха местни избори 2019. Продължавам да търся вашето мнение, продължавам да търся вашия коментар. Разбира се, ако имате сигнали, нарушения, изпращайте ни ги, пишете ги. Ние ще направим всичко възможно по чисто административен път, те да бъдат входирани до необходимите институции, с надеждата, разбира се, някой да ни обърне внимание. Надеждата умира последно. Да чуваме следващото мнение. Добро утро. Добро утро. Здравствуйте. Вижте сега, за пореден път българския народ, как да го нареча, за пореден път гласувахме грешно.
Аз не знам какво трябва да се случи този народ, да не знам. На много хора сега няма да ѝ се нрави това, което ще го каже. Обаче за пореден път ние показахме, че сме голям буклук. Значи, такива геосоратлъци, такива идиоти, българите няма по света като нас. За пореден път, родилни мъки, за пореден път грешно гласуване и искат, какво искат, само да папкат и някой да ги завива в спалнята с душечето и да ходят до туалетната ли. Ами тя свободата и борбата трябва да се бори за нея. Те искат от терасите си да се пикат ракийката. Аз се чуда на нервите на господин Сидоров. Господин Сидоров, зафърляйте те, той е български бокукски народ. Ще ви прекъсна. Благодаря ви. Аз разбирам какво искате да кажете. Разбирам вашето възмущение много добре. Вашия негативизъм спрямо хората, които са гласували. Но пък до известна степен то демокрацията е точно това. И това е смисъл. Едните искат този да го управлява, другите искат този, който събере най-много гласове. Той ще ни управлява. Аз затова започнах в самото начало, когато пуснахме телефонната линия, споменах именно този момент. Останах с впечатление преди провеждането на местни избори 2019, навярно съм се бил подлъгал, възможно е, че всички искат нов кмет, всички искат нова управа, всички искат смяна на модела, по който се управлява. Дали ще бъде смяна на модела в чисто разпределянето на порциите на бюджетите на населените места, дали ще бъде смяна на модела на управление на държавните дружества, например топофикация. Това разбирам аз под смяна на модела. Мислих, че всички хора и това искат. И може би съм прав, може би греша, не знам, но пък излезе мнозинството и гласува за стария кмет. И не само в София, в много населени места се случи точно така. Не знам, коментирайте вие. Добро утро! Ало? Добро утро, слушаме ви в ефир. Добро утро, момче, добро утро. Господин Сидеров, понеже превъзхожда Симеонов и Каракачана, и затова му откориха тоя номер, защото тия немат неговия къл да поведат каквото и да било. И той ги вкара там, и не тия немаше да влезат. Георги Остромски, Етрополе. От Етрополе. Благодаря ви за вашето обаждане от Етрополе. Бъдете жив и здрав. Да, безспорно, нито господин Симеонов, нито господин Красимир Каракачаров имат потенциала, който има и господин Сидеров. Да не говорим вече за политики, за идеология и така нататък, но историята, това нещо ще го отчете, определено трябва да мине време, за да се направи една трезва оценка и трезв анализ на събитията през последните години. Рано или късно всичко се връща, както се казва. Нищо няма да остане ненаказано. И аз вярвам на тези думи, че точно така, в крайна сметка, колелото на живота се върти. Уважаеми зрители, имаме още няколко минутки, искам да чуя още няколко мнения. През последните няколко дена ви запознахме аз се пострах минутите на Добро утро българи, да ви покажа, особено вчера, извадих може би над 30 публикации за нарушения, за купен вод с цяла България. След като преминаха тези избори, ще има ли някой наказан за купуване и продаване на вод? Ще има ли някой за трешетките? Така, поне един да го изкара да кажат, ето лицето Хюсеин, Иван ли, как ще се казва, няма значение. Хванахме го с търговия за гласове. Политика, който също е купувал гласове. Политик в кавички, разбира се. И той трябва да бъде наказан. Искаме справедливост и надеждата умира наистина последно. Да чуваме следващото мнение. Добро утро. Добро утро. Според мен още в самото начало изборната кампания за Атака тръгна с право в дупката, дето се казва. Така добре е изработено всичко, че просто народа, аз се чудя как не разбира всичко това. Явно народа ни не е готов за истина. Той предпочита с гегата, на където му посочат, на там да върви. Това е моето мнение и знам, че е точно така, защото хората около мен съдят по това. Хората,
предпочитат да им посочат, а не да разсъдят. Жалко, че сме дали буквите на доста народи. Жалко, че сме били първия народ. Днес ние сме последни и сме трагедия за самите себе. В общуване така помежду ни всички ропотаят, всички говорят, всички плескат. Обаче, когато те трябва да кажат истината, мълчат и чакат да им кажат какво да кажат. А според мен нещо искам да споделя. Волен Сидеров, където и да е, той ще успява. Той е такъв човек, че той е непримирим и винаги от всяко нещо може да намери идея. Той да отиде земята за попай, ще му дойде на ум как да направи така, че да изкара повече от съседа си. Пожалко, че съседа му ще го завиди и ще му направи пак мръс. Между другото, имам приличаваш коментар за цялата ни общност. Благодаря ви, благодаря ви за вашето обаждане. За финал, уважаеми зрители, благодаря всички зрители, които се включиха в минутите на Добро утро, българи, особено на тези от вас, които бяха добронамерени. Казаха всичко по темата. Много ви благодаря. Както обещах още в началото на септември, все по-често ще пускам телефона за обаждане стоито на Добро утро, българи, за да може да има така наречената обратна връзка, за да може да чуем и вашето мнение. За финал на днешното издание на Добро утро, българи, тъй като избори, местни избори 2019 приключиха, минаха. Сега на няколко места ще се проведе балотаж. Хората ще избират една от двете страни на монетата. Както казвам, за мен значение няма, защото те нямат идеологическа основа, върху която да стъпат. Но както и да е, вие ще си прецените. Ще отидете и ще гласувате за лявото или за дясното, за червеното или синьото. Няма никакво значение това. За финал на нещо издание на Добро утро, българи, искам да ви честитя. Да ви честитя ето с това заглавие, защото местни избори приключиха. Обаче пък политиката и живота си продължава, нали така? Такса смет скача двойно до година, уважаеми зрители. Общините те първо ще определят местните данъци за 2020. Очертава се почти двойно нарастване на такса смет до година. От 57 лева на тон в момента таксата ще се увеличи до 95 лева от следващата година. Това заяви Гинка Чавдарова, бивш изпълнителен директор на Националното сдружение на общините в България. По думите и трудните елементи в общинските бюджети за следващата година ще бъдат в няколко направления. Това ще е решаващия етап на приключването на европейските проекти, които са многобройни в общините, надпреварата с времето по тяхната работа, осигуряването на необходимост и съответното финансиране на проектите. Все още е слабо ползването между общинско сътрудничество, обединяването на общ регионален принцип за решаване на по-големите проблеми. Съвместните услуги и общите проекти са ефективният и европейски модел за развитие. Бюджет 2020 правителството залага повече пари за общините, но и разчита на правото им сами да определят размера на местните данъци и такси. Премахнат е изравнителния компонент при субсидиите за зимно поддържане и снегопочистване. С няколко думи, драги зрители, искам само да завърша, че почти двойно скача до година такса смет, но пък европейската директива, европейската практика ни го налага да го направиме. С огромна доза тъга ви го съобщавам това, защото наистина местни избори приключиха и вече който гласувал, вотът е направен, вотът е даден. Също така е предвид премахването на, тъй като е премахнат изравнителния компонент при субсидиите за зимно поддържане и снегопочистване, може да се получи и фрапиращи моменти, в които, например, райони, в които зимни, високопланински населени места да получат толкова пари, колкото, например, и някой район в Южна България, където сняг я се види за седмица-две, я не, което ще доведе до затрудняване и обработване на зимните настилки, въобще зимното поддържане и въобще снегопочистването, но отново ще ви кажа, местни избори 2019 приключиха и вашия вот е отчетен. Следващите 4 години управлението е такова, каквото ние си избрахме.